Аз съм Евгений Недев, директор на спортно училище Майор Атанас Узунов. Тук в спортно училище Майор Атанас Узунов говорим много за създаване на истории на успеха, успешни личности и как да изградим успешно бъдеще. Всяко момиче и момче идва при нас изпълнено с надежда и очаквания за бъдещето. Прекрачвайки прага на спортното училище, правите първата стъпка, с която поставяте начало на своето собствено пътешествие, уникално и вълнуващо за всеки един от вас. От самото начало ще ви окуражим сами да напишете вашата история на успеха, да учите много, да тренирате здраво и да се забавлявате. Ще ви предложим уникални възможности да се развивате като спортисти и като успешни хора. Ще ви подкрепяме, за да израснете като уверени в своите способности и личности, които имат мнение, основано на знание и са подготвени за предизвикателствата на бъдещето. Това е много повече от училище. Спортно училище Майор Атанас Узунов е дом и семейство за тези избрали да се посветят на собственото си израстване. Както физически, така и емоционално. Тук срещаме уникални хора, учители, треньори и съученици и завързваме приятелства за цял живот. Тук подкрепяме мечтите ви, подготвяме ви, за да се изправите, когато паднете. Провокираме и развиваме вашето мислене в класната стая и ви предизвикваме да тренирате. Всеки ваш успех е наш успех. Боли ни и от всяко ваше разочарование. Тук в спортно училище Майор Атанас Узунов избираме да извървим пътя на успеха, да показваме най-доброто от себе си в спорта и учението. Избираме да се подкрепяме и да се грижим един за друг, защото знаем, че за да бъдем успешни, когато напуснем училище, ще ни трябва знания и практически умения. Ще ни трябва увереност в собствените ни сили и готовност да преборим предизвикателствата на големия живот.